Ето го и играчът на матча в днешния ден, Ивайло Димитров, заповяда. Ивайло, поздрави от наше гост в студиото, Янис Карабе, лъвтва от отборника. Пожелание да бъдеш жив и здрав и да бъдеш все така успешен. Кажи ни а, как се стигна до този прекрасен гол, който днес ти успя да реализираш. Първо искам да благодаря за наградата всички, които са гласували за мен. За гол просто това чувство, не нищо специално, дойде ми отвътре, така реших да отигра и за мой късмет, за че за топката. Наистина фантастично бе докосването, което ти направи. Кажи ни впечатленията си от днешния двой. Прекрасна победа за отбора на Славия с 3 тук. За втори път на стадион Христо Ботев успех с такъв резултат. Какво се случва с, срещу отбора на Пирин за, за отбора на Славия? Как успя вашия тим да стигне до тази победа? Еми, доста трудно. Резултата лъже, че все едно сме постигнали лесно победата. Доста трудно стигнахме, много труд вложихме. Поздравявам момчетата за сърцата игра. Пристигна се, просто изпълнихме тактическите оказания и ни се всички положения, които имахме. Добре, проучен бе отбора на пирин от ваша страна. Наистина успяхте да спазите прекрасна, а, диста, прекрасна работа в а, прекрасна дисциплина от, а, от ваша гледна точка. Как а, това ли бе обаче най-красивият гол, който се е реализирал или има някои други, които са ти били по-любими -по по и по-успешни? Определено, това е един от най-красивите голове и за мен лично най-красив ми гол, е като бягах в Слогия. Първи ми гол в А група с задна ножица и той се нарежда в сега, който вкарах пак към най-красивите. Прекрасно, наистина. Още веднъж поздравление за това изпълнение. Какво предстои обаче от тук насетне за отбора на Славия? Как ще се подготвят има, Какво ще видим от вашия отбор през 2016 година? Защото има много млади момчета, много българи в състава. Това ли е пътят, който Славия трябва да избере? За мен лично това е пътя да се налагат млади футболисти. Както виждаш, днес Кайкалата добре се включи и Китан. За мен е по-добре това е път на младите. И сега предстои почивка и влизаме и се готвиме за новия полусезон. И да представим още по-добро лице от тази година. Тоест, Славия може да се представи и на още по-високо ниво, въпреки това, въпреки това, че няма, няма толкова чужденци, а ще има повече българи. И лично според мен можем още повече. Дано наистина отбора на Славия да се, да се поздрави с по-добра игра. Пожелавам успех през 2016 и на теб и на целият тим. Бързи. Това бе е играчът на матча, човекът, който спечели анкетата на сайта GONG.BG, Ивало Димитров.